Здравейте, скъпи слушатели на подкаста на Увекинд. Ние сме Яна и Томи от 11-ти клас. И днес ще ви представим Кристоф Хайн, който е един от най-известните немски автори. Ще ви разкажем, ще ви дадем кратка биография негова, ще ви разкажем малко за негови две произведения, както ще ви разказвам за неговите виждания върху творчеството и политиката, както и някои от най-хубавите награди, които е получавал. Яна, ще започнеш ли да ни разкажеш малко за ранните му години? Естествено. Той е роден през 1944 година в Полша, но много скоро след края на Втората световна война се налага на него и неговото семейство да се преместят в един малък град, близо до Лайпциг. По това време Лайпциг е част от източна Германия, където по това време е режима на комунизма или социализма, зависи кой термин предпочитате. Неговия баща е свещеник и заради това Кристоф е лишен от гимназия в ГДР. И точно по тази причина се премества в края на 50-те години, за да учи в Западен Берлин. Естествено, идва построяването на стената и на него му се налага да се върне обратно в източен Берлин и по-скоро източната част, където му се налага да работи различни професии, като автомонтьор, счетоводител, келнер, дори актьор, просто защото няма това образование. Към края 60-те години все пак успява да получи това гимназиално обучение в едно вечерно училище и започва да учи философия и логика в един университет в Лайпциг, но завършва през 71-та година в Хумболдтския университет в Берлин. Може би да кажеш по-нататък какво случва с него? Разбира се. През 70-те години работи в Народния театър в източен Берлин като драматург и това започва неговата кариера като писател и човек на изкуствата. И през следващите 20 години горе-долу Хайн е писател на свободна практика и това е времето, когато пише най-известните си книги. През 89-та започва да преподава в Фолкванкшуле. Също така към края на комунизма има конференция на писателите в ГДР, на която Хайн открито критикува управлението по отношение на цензурата. Също така от 98 до 2000 е президент в немския клон на ПЕН, което е обществото на поетите, есеистите и новелистите. И той е техният първи президент. В последни години Хайн е писател на свободна практика. Първата книга, която ще ви представим, е Драконова кръв. Това е неговата първа повест и е издадена през 83-та година в източна Германия под името Der Fremde Freund, което на английски се превежда като The Distant Lover. В Западна Германия само че се издава под името Drachenblut и така е преведена и на български Драконова кръв. Тази книга всъщност представя живота в един индивидуализиран свят и разглежда как една личност намира своето собствено място в света. Главната героиня е Клаудия, която е лекарка в източен Берлин и живее сама. И интересното при нея е, че тя дори желае да бъде така. Защото тя смята, че тя има достатъчно проблеми и няма нужда да се занимава с проблемите на другите хора. Въпреки тази нейна позиция, през нейния поглед се срещаме с много различни хора от различни части на обществото, като научаваме за техните собствени истории и за техния поглед върху света. Интересното е как се развива тази любовна връзка, но и също изразената критика чрез този роман и езикът, който е използван в цялата повест. Също много интересно за четене са размишленията на Клаудия, които всъщност често биват предизвиквани от някакви други случки в нейния живот. Ще ни разкажеш малко и за втората книга. Да, втората книга е Landnahme. На английски е преведена като Settlement, така че нещо подобно. Тя е издадена през 2003 или 2004 и действието се развива от 50-те години до 2000-те. Като обхваща целият този период на източно-германската история до някакъв момент. Действо се развива в едно малко измислено градче Гулденберг, което всъщност най-вероятно е базирано на града, в който самия Кристоф Хайн израства.
главният герой пак може да се каже, че е Бернхард Хабер, който е един от хората, които се преместват след Втората световна война. И се разглежда неговата история, как става от аутсайдер, един от най-важните хора в града. Всъщност, малко е сложно да се каже, че той е главният герой, защото всъщност книгата се развива от гледна точка на 5 различни разказвача. Като всеки разказвач има своя собствен живот, своята собствена история и своите собствени преживявания. Но някакси всичките са свързани от този един герой, Бернхард Хабер. И всеки вижда различен аспект от този един характер и всеки всъщност вижда различни части от историята на ГДР. Точно това всъщност прави този роман толкова интересен. Точно тази част с немската история и култура и самия интересния похват за представяне на този един герой. Малко повече за цялостно за творчеството му и за политическите му виждания, може би си Томи ще ни каже. Въпреки, че Хайн не е привърженик на социализма и го критикува явно по времето на Източна Германия, той все пак не харесва и капитализма, като го описва като материалистична форма на репресия. Това, което Хайн промотира и смята, че трябва да е формата на управление, се нарича реформиран демократичен социализъм и е форма на управление, която се противопоставя на авторитарните тенденции в комунизма и набляга на социалната собственост и демокрацията, която идва с капитализма. Тези теми наистина са доста често вплетени в сюжетите на автора, но други елементи, които се срещат в неговите книги, са разглеждането на въпроса какво влияе на една личност до толкова, че да промени себе си или дори заобикалящата ги реалност. Също така, автор често се занимава с съдбата на отделни личности, както се вижда в Драконова кръв, но и до голяма степен в Ланднаме, и между човешките отношения, което или липсата на такива междучовешки отношения, както в тези две книги, които ги представихме. Също така, много типично за него е, че разглежда ГДР без носталгия, а с доста студен и обективен поглед, което доста от критици се дори смят, че не би трябвало да е така, трябва все пак някаква емоция, но хората, които го четат, го обожават. Също той разглежда живота в един силно индивидуализиран и студен свят, което всъщност представя и неговите политически виждания, като критикува социализма, но също време и капитализма за това, че е наистина твърде материалистичен и всичко изглежда като една игра. Неговите герои често водят дълги диалози или по-скоро монолози, като разказват за себе си, за своите виждания, за неща, които са преживели, но някакси не е като хроника днес направих това, вчера онова, а по-скоро какво ги е предизвикало, защо са го направили. Няколко от най-големите награди, които Хайн получава, са Хайнрих Ман наградата на Немската академия на изкуствата през 82-а, Немската награда на критиците през 83-та и през 2002-а Брюда Грин професура. Кристоф Хайн може би получава толкова много награди, защото той смята, че човек може да пише, или че той самия може да пише само за неща, които познава много добре. Затова често елементите, които са измислени при него, да речем Гулденберг като град или личностите в неговите романи, повести и цялостно в неговото творчество, са базирани на личности, които той познава. И за това, когато се сблъска или иска да пише за нещо, което не познава, той наистина много добре проучва темата, така че да я представи като реалност на своите читатели. Благодарим ви, че слушахте. Надяваме се да сме предизвикали интерес към Кристоф Хайн и може би да прочетете някои от книгите му.